Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия в българския ефир, Код Health TV. Това е Healthy Morning. Във времето, в което живеем, във време на пандемия, все по-често имаме нуждата да чуваме гласовете на лекарите, затова всеки ден ви срещаме с тях. Здравейте от мен! Нашият първи гост е доктор Веселин Милков. Той е с голям международен опит като нефролог и семейен лекар, както и значителен опит в спешната медицина. Специалист е по вътрешни болести и бъбречни заболявания. Използва методите на китайска медицина и извършва прегледи на хора с хронични заболявания. След 25 години работа в чужбина решава да се върне у нас. Здравейте, доктор Милков. Добро утро. Здравейте. Как сте? Много добре. Отлично. Благодарим, че сте при нас. И аз благодаря. Вие или ваши близки имахте ли вече среща с коронавируса? Как го прекарахте? Не, още не съм го виждал. Слава Богу. Може би ще го видя някой ден. Някой от вашите близки? Най-вероятно ще мине през повечето хора, да. Така ли смятате? Така мисля. А това ли ще бъде рецептата, за да отшуми най-накрая тази пандемия? Аз не съм имунолог или инфекционист, не мога да коментирам в детайли, но предполагам, че поне едно 70% от населението, ако мине през вируса, или 80% постепенно инфекцията ще загасне. Но това зависи от много неща, от имунитета на хората, от въвеждането на ваксини и така нататък. Вие се връщате в България след 25 години практика в чужбина. Не да, така? Вече съм 5 години в България, така че смятам, че отдавна съм се завърнал. Защо направихте тази стъпка след толкова време? Този въпрос ми се задава, може би, за стотен път и всеки път се чуда кой е най-правилният отговор. Медицината в България, изобщо живота в България е едно предизвикателство напоследък и като амбициозен човек, който имаше шанса да работи в различни държави, да получи много голям опит, реших, че и това, което съм научил там, може да бъде полезно и за България. Като живеем в обстановка на пандемия, както в България, така и в глобален мащаб, вие преди да се върнете в България, работите в ЮАР, работите в Азия, работите в Ирландия. Точно така, правите ли сега сравнение между българската здравна система? Виждате ли нейните грешки по-ярко, като сравнявате и с системите навън? Да, разбира се, за грешки може би силно да се каже. Между другото, въпреки всичките негативни усещания за българската здравна система, има и много положителни неща. Аз лекувам много чужденци в момента в клиниката, в която работя, и много дипломати от посолствата чужденци в България. И много често те ми казват, ваша система е добра, защото ние, ако имаме нужда от специалист, може да го видим в рамките на няколко дена. Докато един специалист, като ортопед, да кажем, в Ирландия, за да се види от човек с нормално здравно осигуряване, трябва да чака 6 месеца. Така и в Великобритания. Азия, където съм работил с специална така медицинска организация, която обслужва само чужденци, там достъпът беше директен. Но в България има много положителни неща в здравната система. Разбира се, знаем за недостига на специалисти, знаем за недостига на медицински сестри, на оборудване, отдалеченост на малки болници и така нататък. Така че и ние имаме проблеми, които се надявам да ги решим. Казваме, че COVID ни оплаши, че ни изненада, но има ли според вас здравна система, която се справи все пак по-добре от българската? Трудно е да направя преценка. В крайна сметка трябва да сме ясни, че това е нещо ново. Въпреки, че е имало и предишни епидемии, имало е преди 100 години така наречения испански грип в началото на 20-те години на миналия век. Имахме други грипове, свински, птичи и така нататък. Този вирус е доста, се държи малко по-различно и хората не са запознати, лекарите специално, с неговите особености, така че тази година, която отмина от както беше открит в Китай, беше година на предизвикателство за медицината, но мисля, че нещата лека по-лека се оталожват, така че аз съм оптимист. С какво според вас е по-различен вируса от другите? По-различен, което го отличава? Да, защото има по-лесно се заболява от него, по-лесно хората се заболяват. Заболеваемостта е висока, инкубационният период е доста по-дълъг от един обикновен грип, който е обикновено 2-3 дена. Тук може да продължи до 10-15 дена, което е голям проблем, защото хората са болни, но те не знаят, че са болни и го разнасят. След това осложненията, които се настъпват между 1-5% зависи от различни статистики в болните, някакъв път са много сериозни. Не, че при обикновения грип няма сериозни осложнения, но този вирус е предизвикателство. Как според вас българската здравна система реагира конкретно на COVID ситуацията? Имайки предвид нашите ресурси и нашите възможности, мисля, че
до някъде е адекватно, може би не 100%, но винаги може да се желая повече. Сега да пренасяме чужди опит в България е малко трудно, защото всяка държава си има особености, особености на системата, но аз се надявам, че проблемите, които имаме, ще ги преодолеем. А какво бихте препоръчал вие от ваша гледна точка, от системите, другите здравни системи, които сте видял? Ами, вижте, това, което ми направи впечатление, защото аз следа много изкъсно, особено системата в Ирландия, тъй като държавата ми е интересна като държава и като хора. Те още месец март ведоха едно поголовно тестване, което беше направено много така по добър манер на един стадион. Викат хората, които имат оплаквания по апоинтмент, по среща в 10 часа в коридор номер 5 на стадион Васил Левски. Отивате пред един фургон, както на Макдоналдс, вземат ви PCR теста и се заминават и получавате SMS на другия ден дали имате проблеми или нямате. И вече вашия личен лекар взема от там нататък нещата в свои ръце. Организацията беше малко по-перфектна при тях, според мен. Сега и при нас нещата се подобряват, според мен. Слушах едно друго ваше интервю, в което казвате, че следите системата и в Швеция, например, където при преглед при личния лекар един пациент има около 22 минути. В България далеч не е така. Тук средно около 10-12 минути има време личния лекар за всеки пациент. Това сега, пандемията и въобще ситуацията, в която сме, смятате ли, че ще подобри отношенията лекар-пациент? Аз, колкото знам, в момента системата е така нагласена, че болният, когато има някои оплаквания, не отива при личен лекар, по-скоро търси съвет по телефона. Колкото за тези 22 минути в Швеция, в нашата клиника при мен пациентите прекарат минимум половин час. Ако има нужда, може би и повече. Така наречените джипите в България или общо практикуващи лекари има доста проблеми логистични и такива организационни, за да прекарват много време с пациентите и повечето време откарват в писа на някои неща, отчети и така. Административна дейност. Административна, точно. Да говорим така конкретно за вашата специалност. По-тежко ли COVID-19 се отразява на бъбреците, отколкото някакви други инфекции, например? А COVID-19, както ви казах, е интересно заболяване. То засяга най-често белия дроб. Всички знаем, че болните получават много често пневмонии. Следващия орган, който много често е засегнат, е сърцето. И бъбреците. Бъбреците са част от цялата система. В крайна сметка, понеже вие споменах, че съм учил китайска медицина много години, аз разглеждам хората като една обща система. Така че не може да се заболеят сърцето и белия дроб и да не заболеят бъбреците. Те се уреждат директно от вируса, но се уреждат и косвено от общите синдроми, които настъпват в организма. Така, нали? Спадане на кръвното налягане, намаляване на оксидацията на кръвта и така нататък. Защо бъбреците ни са по-застрашени от COVID? Разкажете ни малко повече и какви могат да бъдат проявленията на това? Проявленията са прояви на бъбречно заболяване. Бълтък в урината, увеличаване на азотни тела, норей, на кретинин. В 1-2-3% от болните може да стигне до остра бъбречна усасност, което налага извън бъбречно очистване като диализа. Това са лошите неща, лошите симптоми, които при много малка част от болните могат да се случат. Разбира се, тук трябва да имаме предвид и предразполагащи фактори. Това са хора, които имат и други заболявания, диабет, високо кръвно налягане, така че заболяването на бъбреците е като част от общата картина. Какво не се знае за бъбречните заболявания? Къде, в България? Да. Ами, мисля, че се знае общо взето добре някои неща, особено жените са много чувствителни от рекламите по телевизията, че парене при урониране и тичат с душа да си избършат, да си измият бактерията. Мъжете често болят от простатни проблеми или от камъни в бъбреците, но заболяването на бъбреците понякога път протичат много скрито в началото. И тук идва проблема за профилактиката, много важна, защото когато човек има белтък в урината в малки количества, но няма още отоци, високо кръвно налягане, това вече е първият признак, че нещо не е наред. Така че колкото по-рано се обърнем към специалист, толкова по-добре. В момента много от регулярните прегледи и рехабилитацията са преустановени. Очаквате ли ръст на бъбречните заболявания? Предполагам, да. Логично е, въпреки че в наша клиника ние се стараем да окуражаваме болните, да не се притесняват от това, че има такава тежка епидемия и опасен вирус, безспорно, защото ако човек разсъждава логически в болниците, хигиената, особено в нашите болници, на такова ниво, че шансът да хванете COVID-19 е по-малко, колкото в мола. Така ли? Така ли с нас?
Кажете ни за бъбречните проблеми. Българите им често страдаме от такива, нали? По принцип, да. Между другото, България имаше преди много години едно заболяване, което вече не съм чувал да съществува. Балканска ендемична нефропатия, когато бях млад специалист, нефролог, беше много любопитно в 80-те години. Защо в някакви села в Врачанско и някои други села в съседните държава в Югославия тогава, болните боледуват нещо много интересно, специфично за България. Търсеха се вируси, гъбички, тежки метали и така нататък, така че и ние имаме нещо интересно. Но много бъбречни заболявания са, както на всякъде по света, нефролитиазата, непиенето на достатъчно течности, гломерулонефрити като автоимунни заболявания и така нататък. Вие казвате, че първите симптоми не са лесни за улавяне. Все пак, в какъв етап бихме могли да разберем? Чак при силна болка ли можем да разберем, че имаме някакъв проблем с бъбреците? Ами, всяка една промяна в начина, по който, примерно, когато уринираме нещо, което не е типично, урина да стане тъмна, червена, мътна и така нататък, когато получаваме необяснимо главоболие, когато забелязваме, че урината се пени много, което обикновено е признак на висок белтък в урината, пожълтяване и някои други такива симптоми по кожата могат да ни насочат, че нещо в нашето тяло не е наред и трябва да се изследваме. А през зимата зачестяват бъбречните възпаления и проблеми. На какво се дължи това? По принцип, особено пилонефрит и цистита са заболявания, които лесно се провокират от настиване на човек, най-просто казано. Бабите са казвали, че трябва да се пазим и да не ходим боси по асфалта. Между другото, се замислих, че в китайската медицина има един меридиан, който се казва бъбречния меридиан и започва от стъпалото. Там е първата му точка. Така че има логика и в западната физическа медицина как може едно настиване на ходилата да доведе до цистита, кажем. Не директно, но да провокира цистита. Така че трябва да безспорно доброто обличане, доброто хранене е нещо, което предпазва от бъбречни заболявания. А унаследяват ли се бъбречните заболявания? Има някои заболявания, които се унаследяват. И това, което най-често ние го виждаме в клиниката, са бъбречната поликистоза. Те са два вида. Едната поликистоза е повече при млади хора, а другата е доминантната, която е при възрастни хора. Много кисти в двата бъбрека, които постепенно разрушават бъбреците и стигат до състояние на въпреки недостатъчност и тогава има нужда или от диализа, или от трансплантация. Разбира се, във всяко едно лошо нещо има хубаво нещо, обикновено това отнема много време. И другото, което е анемичния синдром, който е много чест при хора с хронични бъбречни заболявания, по-късно се развива. Така че има време да се подготвим за евентуално лечение, за трансплантация или да се започне хемодиализа. Какъв е вашия съвет за пиенето на вода? По колко вода е добре да се пие, за да няма проблем с бъбреците? Това е хубав въпрос. Между другото, аз знаех, че ще му попита за него и вчера направих справка малко. Попаднах на една информация от щатите, където се съветва медицинска информация, разбира се, да се пие много вода. В смисъл такъв 3 литра и половина за мъже и 2,5 литра за жени. Което аз мисля, че малко в повече. Моя личен съвет е около 8 чаши на ден вода, това е литър и половина, 2. Разбира се, трябва да се взема в предвид и течностите, които приемем, кафе, супи и така нататък. И работата, която извършваме. Ако работиме тежка физическа работа с много изпотяване, така, трябва да компенсираме. Ако работиме на компютър, литър и половина, 2, мисля, че ни бъде достатъчно. Как стоят нещата с бирата тогава? Трябва ли или не трябва, защото бирата... и това е... Мит ли е или е истина, че бирата всъщност помага за по-здрави бъбреци? Бирата е алкохол. Алкохола не е лечение. Но бирата е мощен диуретик. Естествено, когато човек има примерно бъбречна криза, тежка бъбречна криза, като млади специалисти им даваха на болните силно обезволяващи, спазмолитици и да пият топла бира, да се наказват, едва ли не, защото не е много приятно, но да, бирата е диуретик, но в съвсем малки количества, по-добре да си пият вода. Преди малко споменахте диализа. Какво се случва с пациенти в момента, които са на диализа, а пък имат положителен тест за COVID? Те трябва да се изолират в отделно помещение, най-вероятно, или на отделен апарат с хората, които ги обслужват, трябва да бъдат оборудвани с защитни облекла. Болните на хронио диализа са доста чувствителни към този вирус и към всяка една инфекция. И при тях практичното може да бъде много по-тежко, така че специално при тях контролът трябва да бъде страхотен и на входа на хемодиализа отделения,
там, като изчакват болните да бъдат включени, след това, като си тръгват транспорта, който ги води до вкъщи, защото у нас те се транспортират с съответни автомобили и така нататък. Един проблем, безспорен. Аз имам контакти с мои колеги в хемодиализата, знам, че за сега се справят. Какво се случва в момента с бъбречните трансплантации, с операциите, които трябва да се извършат? Правят ли се? Ами, да ви кажа често, аз не съм специалист в тази сфера, въпреки че познавам колегите, които активно се занимават. Професор Паскалев, знам, че ръководи една отлична група за лечение на болни след трансплантация. Доколкото знам, тяхното отделение беше алоцирано на друго место. Не мога да кажа в момента точно къде са базираните, във връзка с това, че трябваше да се открият други легла за COVID-болни. Трансплантациите у нас като цяло са малко. Ние всички го знаем и причините са много. Да ги коментираме тук е малко сложно. Нямаме донори, нямаме трупни донори, хора, които са починали от мозъчна смърт или от друга смърт. Трудно се дават органите. Обществото не е подготвено емоционално за това нещо, което е проблем. Така беше едно време в Южна Африка, си спомням преди 30 години, когато коментирахме. Много малко са близките, които дават също бъбреци, зависи от тъканната съвместимост. Но това е един голям проблем за България. Другите държави са много по-напред от нас, включително и съседни наши държави. Препоръчват ни да пием повече витамин D, селен, цинк. Пациенти, които имат проблеми с бъбреците, бъбречна недостатъчност, добре ли е да употребяват повече от тези? Имате преди като профилактика за COVID-19. Да, да. Тези добавки са хубави, всеки може да ги ползва. Сега болни на хемодиализа и на хронична диализа, тези добавки малко или повече ще бъдат излъчени през диализния апарат, така че ефекта няма да бъде кой знае колко голям, но да, добавките си имат своето място, стига да не се прекалява. Не бива да правим имунна система много силна, защото може да се получат осложнения. Какво мислите за ваксината, която се очаква да се появи в България? Вие бихте ли се вакцинирал? Добър въпрос, провокира се. Ами бих се вакцинирал по-късно. Бих искал да изчакаме малко. Нека да видим как ще са първите случаи. Тази ваксина, доколкото поне аз съм запознат, е от няколко месеца въведена. Има 20 или 30 или 40 хиляди доброволци, които са, част от тях са вакцинирани, част от тях са с плацебо. Ние все още не знаем механизъм, по който действа, успеваемостта на тази ваксина, дългосрочните странични ефекти, които може да настъпят. Така че аз съм леко предпазлив. Разбира се, за ваксините съм категорично, но ако мен лично ме питате, ще изчакам малко. В такъв случай тази препоръка към повечето медици или ако стане задължително медиците да се вакцинират, вие как ще реагирате? Ако е задължително, ми не знам как ще стане така. Конституцията дава ли такива права всеки да се вакцинира? Все пак, ако препоръката е такава за медиците, повечето медицински лица да бъдат вакцинирани. Ако трябва да се вакцинираме задължително, може би ще трябва да се вакцинираме, след като е задължително, естествено. Не може да се крие по гърдите. Ще ни кажете ли в последните две минутки от разговора ни малко за китайската медицина, с която се занимавате, защото не остана време за тази тема, но все пак тя кореспондира ли с конвенционалната медицина? Допълват ли се? По какъв начин? Да. Аз не се занимавам вече активно последните 5-6 години в България с китайска медицина, но безспорно тя е... Аз харесвам термина комплементарна медицина. Тя добавя традиционната западна медицина, защото има някои неща положителни, разбира се, но не бих разчитал само на китайска медицина, но в много случаи може да бъде използвана като добаващо лечебно средство с добър ефект. А пациентите дали се доверяват? Мисля, че да. Тези пациенти, които имат повече опит и които четат, знаят, че това е медицина, която е стара 2500 години, така че след като е преживяла толкова много, значи има нещо в нея. В край на разговора, накратко, според вас, най-важните съвети за здрави бъбреци? Повече течности, пазете се от настинка, бъдете позитивен и избягвайте неща, които пречат на бъбреците. Благодарим ви, доктор Милков, за интересния разговор. Надявам се отново да бъдете наш гост. С удоволствие. Благодаря на доктор Веселин Милков, нефролог, който беше в студиото на Healthy Morning. След малко продължаваме. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Останете с нас и в следващите минути. Сега ще говорим за германски опит в борбата с коронавируса с доктор Стоян Монев, който от месеци работи на първа линия в интензивно отделение с COVID-сектор в общинска болница в Северен Рейн-Вестфалия. Здравейте, доктор Монев. Здравейте, доктор Монев. Здравейте.
Как е ситуацията при вас? Какво се случва? Какъв е брой на заразените с COVID пациенти в вашата болница? При нас ситуацията беше утежнена доскоро, но вече достига и критичен размер, защото в момента капацитетите вече са напълно изчерпани и пациенти се налага да бъдат премествани в далечни болници на 30, 40, 50 км, където да се лекуват от заболяване, което до момента и ние можехме да лекуваме. Мога да дам пример с днешния ден. Аз току-що се прибирам от полево тестване за COVID. Обикновено до момента, до миналата седмица, имахме 1 на 100 положителни теста. Днес вече бяха 1 на 8 положителни теста. Тоест имаме наистина влошаване, много бързо, геометрична прогресия, влошаване на ситуацията. В нашата болница всеки час имаме различен брой пациенти, защото непрекъснато се изписват и на техния места идват нови, но всички изолационни капацитети са напълно изчерпани. Има заразени медицински сестри и лекари. Затова правим масово тестване на служителите. В Германия имаме около 20 000 случая на ден, което означава, че тези меки мерки, този лек локдаун или леко затваряне не проработи, хората не ограничиха контактите си и затова от среда ни очаква пълно затваряне. Всичко освен хранителните магазини ще затвори. Вие казвате, че има доста сериозен ръст на случаите във вашата болница. Има ръст на случаите и в цяла Германия. Според вас единствено по-меките мерки ли са причина за това, тъй като немската нация е доста дисциплинирана? Спазват ли се мерките, които са установени до момента? Германците наистина са много дисциплинирани, но те са хора, които спазват писаните правила. И когато писаните правила им разрешава до 5 семейства да се 5 до 10 души от 5 различни семейства да се срещат, те изчерпват тези правила. Наистина се срещат 10 души от 5 различни семейства, децата до 14 години не се броят. Автобусите училищните, въпреки че ги удвоиха, са препълнени. Не могат да се избегнат контактите. Учените изчислиха, че ако 75% от контактите се ограничат, ще може без пълен локдаун да се овлади заразата. Но не се стигна до там. Трябва да кажем, че хората не ограничиха значително контактите си и това доведе до огромен ръст, експоненциален ръст на случаите на заразените. Успяхме в момента да замразим ситуацията някак си на около 20 000 случая на ден, но ние не можем да останем в това положение вечно. Причината всъщност е такава, че върховните административни съдилища в Германия има няколко различни, отменят мерките като несъразмерни, т.е. не можеше да бъде наложен пълен локдаун в момента, в който имахме под 50 случая на 100 000, което означава в момента, че има вече 500-600 случая, което е огромен, огромен брой и не можем да ги овладеем вече тези случаи. И съдът прецени, че е несъразмерна намесата в свободите на хората и отмени на много места мерките, но тук трябва да кажем, вируса също е несъразмерен и не се интересува нито от провинциалните, нито от държавните граници, нито от правната рамка, в която се налагат мерките. Колкото и да критикуваме Китай, виждаме там с много строга дисциплина, успяха да бъдат овладени проблемите, а ние всеки път дискутираме за всяка една мярка, обсъждаме, обжалваме до последно и това доведе според мен до нуждата от пълно затваряне в други ден на цяла Германия. Споменахте за доста заразени ваши колеги, медици, лекари. Има ли достатъчно ресурс, достатъчно персонал за справяне с ситуацията в момента? За щастие от нашите колеги никой не боледува тежко, бяха с средни симптоми, без да се наложи да бъдат хоспитализирани, средно тежки, но се установиха, че хора, които работят в различни отделения всеки ден, са положителни, без да имат симптоми на заболяването, т.е. PCR теста, който се прави на входа на болница на всеки един пациент, след 24 часа, разбира се, за резултатът,
се оказа, че във всяко отделение има по един, двама или повече положителни пациенти. Се налагат в момента при нас карантинни мерки на повторно тестване на всички пациенти, образуване на кохорти в болницата. Проблемите с обслужването ги има. Ето сега всеки от нас дава по една смяна вече допълнително, за да се наваксат карантинираните колеги. Но такава масова заболеваемост, каквато знам за България, няма. Единици са. Например, при нас, ако сме 50 лекари във вътрешни болести, не повече от двама са били от март до днес положителни, което е много нисък процент. Като наблюдавате и сега, и през първата вълна на COVID, защото ви още тогава бяхте в отделението, променя ли се интензитетът на болестта? Да, променя се. Първата вълна имахме по-малко болни, но с много тежко протичане на самото заболяване. Този път имаме много в пъти повече болни, хоспитализирани, в по-високи възрастови групи, но не само. Като смъртните случаи са повече, защото и болните са повече, но има ефект, като че ли лечението, което прилагаме, това, което научихме от февруари до септември, има ефект, например, прилагането на дексаметазон, този общ противовъзпалителен медикамент, кортикостероид, като че ли наистина сериозно намали леталитета от заболяването. Скептичен съм не само аз, а и световната научна общност прямо ремдезивир, който е ужасно скъп медикамент, до момента не е успял да се докаже в достатъчно качествени изследвания. Въпреки това го прилагаме, нали? Събираме по този начин данните, има някакви оскъдни данни, че помага, но ние сме скептични и Световната здравна организация не случайно го препоръча да не бъде употребяван повече в тези случаи, в които го употребяват. Защо обаче и в българските болници включително се използва ремдесивир и то за хоспитализирани пациенти? Да, използва се, казвам, че при нас се използва, въпреки че имаме писмена препоръка на Световната здравна организация, която обобщава световния опит. Нали? Хората може да имат различни мнения на темата Световна здравна организация, но там е обобщаването на най-актуалната и най-качествената информация в медицината в света. Препоръчва се медикамента, защото няма данни поне до момента, че вреди. Тоест, надяваме се някаква минимална 2-3-5% полза от него. Както казах, до момента в изследванията, които има, единствената сравнително доказана полза от ремдезивир е намаляване с един ден на времето на обдишване на пациентите, с един ден, т.е. не е намаляла смъртността, намаляла е времето на обдишване с един ден и изследванията към този момент не показват разлика между приемането му 5 дни и 10 дни. Тоест, виждате, че се отива към едно постепенно изключване на медикамента от протокола на лечение, но все пак не искам да направя прогноза на този етап. Очакванията са ни, че няма да се наложи този медикамент или ще се наложи за много ранна фаза на лечение, още при първите симптоми. В момента се ползва при тежки. По отношение на симптомите, наблюдавате ли нещо различно от първата вълна на заразяването? Днес всичките 1 на 8, нали, т.е. от 48 пациенти, които изследвах днес, всичките имаха загуба на вкус и обоняние. Или на вкус, или на обоняние. Т.е. това се оказа много типичен симптом. В началото много хора се смееха, като го казвахме, но всичките 8 души, които днес бяха положителни на полевия тест, се оказаха с загуба на вкус и обоняние. И го казваха още на входа, въпреки че нямаха други симптоми, като кашляца и температура. Това е най-типичният симптом. Другите са всеизвестни. Кашлица е най-честият симптом с загуба на вкус и обоняние. И тия типичните симптоми на запушване на нос и т.н. са по-редки за COVID-19. Доктор Монев, каква е формулата за масово справяне с болестта, с инфекцията COVID-19? Масово вакциниране ли е единственото решение?
Вече знаем, че в началото на 2021 година ще започне и у нас. Формулата я търсят световните учени в Шарите, в Джон Хопкинс и навсякъде. И до момента консенсусното мнение, че претоварването на здравната система може да се овладее само единствено с локдаун в момента, но това не е решение, защото локдаунът има йо-йо ефект. Всичко се затваря, броя на заболелите намалява значително, всичко се отваря и броя на заболелите се увеличава значително. И така можем да си караме до април, все в някакъв момент трябва да се вземат и други мерки. Към момента няма да е, и бъдете сигурни, до края на следващата година няма да има достатъчно ефективно лекарство за борба с това заболяване. Единственият начин да се предпазим ще бъде ваксината. Това ще бъде единственият начин. Ваксина, която е вече тествана почти 9 месеца на 44 000 души, една от 6 известни ваксини, и която до момента е показала по-малко странични ефекти от която и да е от другите ваксини, които употребяваме. Вече някои от ваксините ги употребяваме 100 и повече години. И тази ваксина до момента, поне казвам, за тези 9 месеца има възможно най-малко странични ефекти. Все пак сравнително бързото откриване на и намиране на ваксини така не предизвиква ли според вас скептицизъм и недоверие в хората? Да, тук сте прав напълно. Наистина почти половината от хората, включително и заетите в сферата на здравеопазването, са скептични, защото ние знаехме до момента, за грип не трябваха 10 години да го декодираме, да разшифроваме генетичния му материал. Как стана това с SARS-CoV-2 за 2 седмици? Беше публикувано на китайски сървър. Всеки можа да започне да разработва тестове, ваксини. За него още януари беше публикуван геномът. Наистина за 2 до 3 седмици беше напълно открит. Това траеше преди години наред. Сега стана за броени дни. Другата, технологията на новата ваксина, която е за първи път се употребява, тя е развивана в последните 11 години и се чакаше пандемия, за която може да се употреби. Това също не е нещо току-що открито, а това е технология в Mainz, развита от една голяма фирма BioNTech, на която Pfizer им купи продукта. И това не е реално напълно нов продукт. Това са съставки, които ги има в други ваксини, но технологията, разбира се, е нова. Тук трябва да кажем, че притесненията, че ще се промени геномът с информационна РНК, са напълно неоснователни. Човешкият организъм, човешките клетки нямат възможност от информационната РНК да си променят генома. Всяка друга ваксина води до много по-големи промени, отколкото тази с информационна РНК. Това, което не знаем, не е дали ваксината е опасна поне в първите 9 месеца. Това, което ние не знаем, е тази технология до какъв имунитет ще води. Ще има ли траен имунитет за години напред или имунитетът ще изчезне след 6 месеца, след 8 месеца, след 12 месеца, дали ще има нужда от 2 ваксини. Това са все още, за съжаление, неизвестните, които не ги знаем. Но каквото и да се случи, всяка ваксина ще бъде по-добра от кое да е заболяване. Това мога да ви го кажа със сигурност, статистически вярно към днешната. И още нещо, което вероятно предизвиква и теории на конспирациите и скептицизъм. Краткият път към ваксината, пък толкова дълъг път за намиране на лечение. Вие преди малко споменахте, че вероятно това няма да е в следващата година, в близко бъдеще. Да. Ами, развитието на антивирални препарати е много трудно. За хепатит С работиха 30 години, докато намерят лекарство. За повечето вируси нямаме специфично лечение, освен за херпес и инфлуенца. И хепатит С, това са трите основни лечения. И те, като изключим за хепатит С, другите две не са с много, много добри резултати. Медицината наистина няма отговор на повечето вирусни заболявания и ролята на медицината в повечето вирусни заболявания е да поддържа пациента жив, докато неговата имунна система даде отговор. Защото ако ние тези пациенти не ги поддържаме живи, от
най-тежките случаи нито един няма да оцелее. Всички тези пациенти, които при нас повечето оцеляха, които оцеляха, щяха в рамките още на приемането си в интензивно отделение в същия ден да починат. Но това, че бяха обдишвани, това, че им бяха давани медикаменти, които поддържат кръвното им налягане с перфузори през централни венозни източници, това ги поддържаше живи, докато получиха специфичен отговор. И реално наистина и за други заболявания нямаме толкова добри лекарства. И това е проблем в медицината. Бактериите също стават устойчиви на антибиотици и е възможно в един момент, ако продължим масовата употреба на антибиотици, се върнем към тъмните векове, когато хората са умирали от кожни възпаления, като еризипел в адски мъки, защото нищо не им е помагало. Тази масова употреба на ненужна масова употреба на антибиотик в момента, която наблюдаваме и в България, в промишлени количества, почти като храна се приема антибиотика, със сигурност води до увеличаване на резистентностите. И трябва да кажем, че терапията трябва да е по-различна. Антибиотик да даваме само тогава, когато имаме значително увеличение на показателите на възпалението, вторична инфекция, бактериална, а не на всеки един, само и само да се застраховаме, че видите ли, ето дали сме му нещо, то няма да се влуши. Използват ли се бързите антигенни тестове, които приравнени с PCR тестовете в Германия? Да. Мислите ли, че това е добра практика? За тестването да ни разкажете как е при вас. Да. Масово се използват тези тестове. Много от предприятията, които имат огромни поръчки за различни, дали ще са за автомобили или за разни мебели, или за други неща, които произвеждат, трябва да се погрижат за това работниците им да не заболеят масово, защото както днес, например, се оказа на нашия полеви тест, един единствен супер разпространител е успял да зарази 6 други души от отдела си, един единствен. И ако тази фирма нямаше бързи тестове на входа, щеше този служител да продължи да си ходи цяла седмица на работа и вероятно една цяла смяна да затвори. В едно предприятие, което прави 4000 кухни на ден, може да се представите какви са финансовите загуби от това, че едната смяна отпадне напълно. Антигенните тестове имат широко приложение. Не всички антигенни тестове са еднакви. Трябва да имат висока специфичност и висока чувствителност. Тези, които ние ползваме, са масовите тестове. Няма да назвам производител. И те имат около 98,6% специфичност, което е много добре, което означава, че ще хванем и висока чувствителност, ще хванем почти всички, но както и виждаме, при 100 направени теста, може би 2 или 3 ще се пропуснат, което не дава пълна сигурност. Как процедираме при нас на входа на болницата, на всеки един пациент, както и на старческите домове на посетителите, се прави бърз антигенен тест, едновременно с PCR тест. PCR теста се изпраща в лабораторията и обикновено резултата пристига до 24 часа, а антигенният тест след 15 минути имаме резултат. Така сме успели да отсеем голямата част от заразените и от носителите. Трябва да кажем, че от тези тестове, които ползваме ние, аз съм извършил над 700, и до момента съм нямал нито един фалшиво положителен тест. Но сме имали много фалшиво отрицателни тестове, както казах, на 100 може би, 2 или 3, които не показват вируса и въпреки това пациентът е носител. Нямаме пълна сигурност. Затова правим PCR. PCR също няма фалшиво положителен. Много рядко има фалшиво отрицателен. Доктор Монев, имаме малко време до края на разговора. Вие се занимавате и с пост-ковид симптоматиката. Кажете ни накратко, кои са най-честите симптоми след прекарано заболяване? Има един синдром, така наречения long COVID. Хората, които са боледували с по-тежко заболяване, описват първо невъзможност да се натоварват толкова, колкото са натоварвали преди. Хората, които са били на обдишване, почти всички, 3 от 4, имат полиневропатия. Това е синдром, свързан с обдишване, т.е. не могат да чувстват крака,
ръце, имат мравучкане, а повечето хора, почти всички с COVID, чувстват хронична умора. Като че ли са с неспецифично оплакване. Освен увреждането на белите дробове, освен честите тромбози, инсулти, инфаркти след COVID, много чести също забелязваме на наши пациенти. Благодарим ви за този разговор, доктор Монев. Надяваме се пак да се чуваме и виждаме да бъдете наш гост, да ни разказвате как са нещата в Германия. Благодарим ви за опита от първа ръка. Благодарим. Доктор Стоян Монев от Германия беше онлайн в Healthy Morning. С това нашето предаване завършва. Желаем ви приятен ден и бъдете здрави. Довиждане.